Не. Не. Не може да го излайме. Не. А знаеш ли защо имат две зелените? Защото се фърля едната, Вари идва, показва се другото, за да пусне това. Избери сега едната или другата. Браво! Сега нищо не го казва. Кажи му нещо. Не. Вари. Не. Не му давай нищо. Не. Не. Не, Вари. Похвали го, но кажи му. Не! И добре. Седни той така беше. Седни. Вари, седни. Седни. Седни, аз така да чекам. Браво. Не. Разбираш каква е?